Това е нашето пътешествие към реката. А? Кой кажеш? Клипче, да. Има камера, дървото. Има ли? Къде го видял, е? Наре. Къде сте я помяре? Джек! Сара, Джеки! Нещо рома. Ето ги. Да. Кой робите? Валя, тук държи телефон хубаво, защото... Тук са възга. Джекито. Ай, Джеки, ай, моето момче. Малко ще потъвеш. Малко. Да, бе. Лъзга са, човек. Не ме стъпвам да се. Уху. Бай, много сняг, бе. Къде? Това ли е? Как ще го мъкнем, бе? Трябва да вземем един клон. Голям.